на 5 септември. Здравейте, дами и господа! Започва новинарската емисия на регионална телевизия Добрич. Цената на слънчогледа е по-ниска от тази на рапицата, алармираха добруджански зърнопроизводители. Едновременно с това добивите не оправдаха очакванията на стопаните за добра реколта заради продължилото засушаване. Малко над 15% от слънчогледа в Добричко вече е прибран. Средният добив от тази култура обаче е едва 215 кг от декар. Изкупната цена пък е несравнимо по-ниска от миналогодишната. Кристиян Петков обработва около 19 000 декара земя в генерал Тошевските села Градини и Сноп. Добивът при него е малко по-висок, както и предлаганата изкупна цена, но въпреки това, ако продава сега, ще бъде на загуба. Цената е адски зле, 55 стотинки от място за килограм слънчоглед, което при тези добиви ние сме с 2-30 лева вътре. Сериозни жеги бяха порядъка на 20-25 дена, беше 38-39 градуса и драстично намалиха добива на слънчоглед. Заместник-председателят на Националната асоциация на зърнопроизводителите смята, че има картелно споразумение между маслобойните в България. Има някаква договорка между българските преработватели за тази ниска цена. Примерно не може рапицата да е на цена между 660-670 лева, а слънчогледа да е 510. И докато големите зърнопроизводители, които имат собствени складове, могат да изчакат по-изгодни цени на слънчогледа, то малките стопани са принудени да продават сега, макар и на загуба. Областният управител Красимир Кирилов участва в работна среща в Министерство на околната среда и водите. Темата е управление на мрежа Натура 2000. Министърът ще запознае губернаторите с одобрения териториален подход на Натура 2000, в който е предвидено органи за управление на защитените зони от мрежата да бъдат областните управители. Яслени групи в детските градини на Добрич няма да има, съобщиха от общината. Ремонтите в сградите на детските заведения се движат по график, уточниха оттам. В Добрич няма да се разкриват групи за 2-годишните в детски градини, въпреки че законът го позволява, съобщи доктор Емилия Баева, заместник кмет хуманитарни дейности. По закона за предучилищно и училищно образование, 2-годишните деца могат да посещават детска градина. Но само ако няма свободни места в яслите. Но нашия екип, при положение, че имаме достатъчно свободни места в яслите, не е взел решение да формираме яслена група в детска градина. Тя уточни, че има достатъчно свободни места в яслите и детските градини, а поради миграция на населението се отварят и нови. В детските ясли към момента имаме 57 свободни места. В детските градини имаме за първа група, където всъщност е най-големия проблем, най-голяма бройка желаящи, 51 свободни места, във втора група също има 31, на 5 и 6 годишните, въобще във всичките групи имаме свободни места, включително и в яслите. Сред останалите причини да не се разкриват яслени групи в градините са липса на медицински сестри, подчинението на две отделни министерства, яслите на здравеопазването, а градините на образованието и не на последно място различния начин на хранене на децата. 50 човека вече са ползвали най-новата услуга на НАП за получаване на данъчно-осигурителна информация по телефона. Отнес всички клиенти на приходната администрация, които притежават персонален идентификационен код, могат да правят справка за дължимите си данъци и осигуровки и чрез кол-центъра на агенцията. Клиентите могат да получат също съдействие и разяснения по повод декларирани от тях и за тях данъци пред НАП. Единственото условие е те да се идентифицират чрез своя ЕГН или БУЛСТАТ и последните 4 цифри на персоналния си код, съобщават още от агенцията. Изложба «Разрушение и съзидание» представя архитектурните шедьоври на първомайстора на българската архитектура Никола Фичев. Тя е подредена в фойето на Висше училище по менеджмент и може да бъде разгледана до 30 септември. Експозиция представя 15 пана, част от най-известните строително-архитектурни обекти на Кольо Фичето и предлага на посетителите да направят една своеобразна разходка във времето с майстора и неговите забележителни проекти. Професията архитект изисква да бъдеш човек с визия, с размах и човек с отговорност. Защото всичко, което направиш, не само, че задължително ще бъде видяно от всички, ами то ще трае десетилетия, в този случай столетия. Той човек е бил и инженер, и строител, и изпълнител, и инвестиционен контрол,
всичко, което може да си помислите, го е правил един човек. Той прави всичко и казва, отговарям за качеството с главата си, за това, което построих. Сред обектите са къщата с маймунката, църквата Свети Спас, стария катедрален храм Рождество Богородично във Велико Търново, Преображенският и Килифаревският манастир и покритите мостове в Ловеч и Белене, църквата Света Тройца в Свищов и други. Любопитство будят и редките фотографии на вече несъществуващи сгради на именития български архитект, разрушения катедрален храм, купринената фабрика на Стефан Карагьозов и складовете на Хаджи Минчо. Паната документирали разрушенията от земетресения през 19 век и последващото съзидание на творбите на Кольо Фичето са факт от 5 години, но едва сега стават известни. В изложбата могат да бъдат видени сградите на своеобразния продължител на делото на майстора, търновски архитект Леон Филипов, съградил сградата на учредителното събрание на Третата българска държава в Велико Търново. Такива бяха новините днес. Разделяме се с пожелание за спокойна вечер. Вие вижте прогнозата за времето. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Утре времето ще е ясно и слънчево, температурите ще са от 11 до 23 градуса. Вятърът ще е умерен от запад. В четвъртък отново ще има много слънце, температури от 12 до 28 градуса и лек вятър от запад и югозапад. В петък времето ще остане без промяна. Ще е ясно и слънчево, температурите ще са от 14 до 29 градуса. Вятърът ще е слаб от юг. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.